Чуто е господин Ангел Славчев. Добър вечер, добре дошли. Депутат в 50-я парламент на Република България, парламентарната група на политическа партия Възраждане. Добре, забравя. Благодаря ви, че приехте. Вас и на зрителите на Евроком. Благодаря ви, че приехте поканата да гостувате в днешното издание на предаването. Какво става в парламента, господин Славчев? В парламента е изключително интересно. Както знаете, аз за първи път съм народен представител. Да, но нека да кажа, преди това бяхте в много организации, които се бореха за справедливост, хората да заживят. Да, те бяха неправителствени организации, да. Отстрани и от години помагам на Възраждане като експерт в Народното събрание. Сега съм народен представител от София област. Да кажа, че вие сте експерт по национална сигурност. Киберсигурност, да, информационна сигурност, мрежова и киберсигурност в и национална. А между прочим, как коментирате случая с така наречения Емил Кюлев, хакера? Ами, това си стандартни неща в днешно време. Има много такива млади хора, които се възползват от уязвимостта на държавната информационна система, тъй като тя не е добре защитена. И аз това го говоря от години. Ние от Възраждане го поставяме като въпрос от години в комисии, Народно събрание, на срещи с министри, от трибуната на Народно събрание, говориме, че информационната система, така наречената киберсистема на нашата държава, не е добре организирана. Даже така ще вметна, сега съм ходирал един от въпросите ми към министъра на електронното управление, да дадат информация колко от общините в България, 265 общини има, да, толкова. Колко от тях са изпълнили наредбата, която е от Закона за киберсигурност. 2018 година се приема Закона за киберсигурност. Има една наредба към този закон, която казва, това са минималните изисквания за мрежова информационна сигурност. Колко от общините в България, тези 265, са изпълнили условията? Аз частично за себе си знам отговора, но искам да получим официална информация от министъра. Това е много важно, защото аз всички, без да го знам, предполагам, че много малко. Да, защото всички общини използват, те обработват лични данни и цялата информация е там. Има общини, които са ги изпълнили. Нали? Но има такива, които наистина не са, но трябва да получим официална информация. Затова такива младежи, като този така наречения с прякор Емил Кюлев, нали, това е прякор на един. Това е името на един. 21 годишен младеж. Да, това името е на един бизнесмен, който беше разстрелян преди години, но това му е прякора на този младеж. Всъщност, той се е възползвал от това и показва с действията си, че системата е уязвима. И тук, вместо да има оставки в министерството и да кажат защо не са защитени системите и какво правят, също защо взимат заплатите министри, каква работа вършат, те ще го осъдат, защото той е извършил престъпление в крайна сметка и що ми извършил, трябва да си понесе отговорността. Те го пуснаха от ареста вече, да. Не, нищо са го пуснали, те няма да му простат за действия. Но дали е действал сам, то това е. Това те първо си го изясняват, господин Колев. Да, но вие казахте доста интересни неща, че трябва да си помисли за общините и за киберсигурността им. Това е, вижте, информацията във всяка една община, от тези 265 общини, е от изключителна важност за националната ни сигурност. Там са вашите данни, моите, на колегите ви, всичките данни са там. И ако общината не е изпълнила минималните изисквания, които не бяха през, които вижте, са разписани 2018 година, не 2024. В момента Европейския съюз има една нова наредба, която се казва NIS-2. По нея вече изискванията са доста по-високи. Ние още не можем да изпълним тези, които са от 2018. Да, те ни са защитени личните ни данни, както именно би трябвало да бъдат. Именно, да. Иначе в Народното събрание, за мен лично е малко разочароващо, че работи по такъв начин. Много от хората, които са там, си разкарват новите костюми и рокли. Възхитен съм от работа на нашата група, ама не защото е нашата група на Възраждане, а защото аз не съм бил до сега вътре в групата толкова плътно, но реда, т.е. идва се 7:30-8 часа, всички са в Народното събрание, има оперативки, обсъждат се всички дневния ред, какво ще се гледа, кои хора ще вземат отношение. Ние в момента имаме внесени вече 10 законопроекта. Всяка седмица имаме поне по между 5 и 12 въпроса, мисля, че бяха миналата седмица, които са към министри.
там по съответните членове за парламентарния контрол и отделно имаме въпроси, които са и писмени към, освен устните имаме и писмени въпроси. Изключително работеща група и между другото Бойко Борисов излезна и каза точно това. Най-работещата група в момента в Народното събрание е тази на Възраждане. Той каза даже и нещо друго, че сте системна партия. Не си спомням вече какво беше първият ден. Вижте, господин Костадинов и ми изнесе една лекция по как се води дипломация в Народното събрание. Тоест, убеди да не се приемат нещата, които искаха ДПС да бъдат приети, да, във връзка с гласуването на една оставка. Той момента беше много интересен, защото на първо гласуване се прие. Затова казах, господин Костадинов изнася уроци. Аз затова на тези другите народни представители... Как успя да ги убеди на второ гласуване да си променят... Колегите, които там, те не са точно колеги, но другите народни представители, които са около нас, редовно им казвам, когато господин Костадинов говори от трибуната, те да си водят записки. Защото наистина той успя с аргументи да им каже, нали, че в крайна сметка това, което те гласуваха и щеше да мине на гласуване, това беше оставката на заместник-председател на една комисия. Да, да. Държавна комисия. Която беше подадена от него, не се знае дали е значи, така. Не, той си е подал. Но да. Той си е подал, защото министър-председателя Главчев го е назначил за областен управител. Разбирате ли? Да. То тук всяко нещо си има... Но това не беше споменато, мисля. Не, това не беше. Това беше разисквано няколко дена по-късно в Народното събрание. И в момента този въпросният човек дори е в конфликт на интереси, защото той изпълнява две длъжности в рамките на дейността си в момента. Нито освободен от новото място, пък е назначен на другото. Но това господин премиер ще си му бере гайлето, както се казва. Но тогава Костадинов им изнесе урок как да се убедят другите хора и ги убеди. Днес заедно с Има такъв народ, вие отново ще така апелирате за провеждане на референдум за запазване на лева. Всъщност това е новината най-важната от днес, която се случи, че Възраждане продължава да си държи на думата и на искането за референдум за запазване на българският лев. В крайна сметка, господин Колев, отбележете, смисъл, убеден съм, че вие сте съгласен. И това е истината, че референдумите са еманацията, те са основата на демокрацията. Да, но не позволиха да се при толкова много именно, подписи. Да. В момента днеска внесохме с 56 подписа, с тези Има такъв народ и нашите 38 от Възраждане ги внесохме за искане за референдум, който трябва сега да бъде гласуван в Народното събрание. Да, ама Делян Пеевски каза референдум за против еврото бил капан и ДПС няма да допусне това. А кой беше Делян Пеевски? Съпредседател на Движението за права и свободи. А кой според вас ще спечели войната между двамата, понеже го споменахме? Това не е наша работа да обсъждаме войните в това. Там за мен се води една битка между Турция и еничари. И нито едните, нито другите. За нас ДПС не е партия, е политическа мафия. Така че аз няма какво да обсъждам. Зададох този въпрос, защото ако това е новото политическо нормално, което става в момента... Лошото е, че с това, което се случи в последния парламент, личното ми мнение е, че хората почват все повече да губят доверие в... И без това намалялото доверие, още повече, нали, с тези разцепвания на партии и така нататък, което е лошо. Което е много неприятно, което ще окаже доста негативен, как да кажа, негативно ще се окаже за евентуални следващи избори. Мога ли да ви помоля да коментирате един външно-политически въпрос? Ако знаете, компетенции. Знаете, че господин Главчев е в Нью-Йорк на срещата на върха на НАТО. Там той заяви, че България е лоялен съюзник на НАТО. Как тълкувате всичко това? Вижте, тази политическа конюнктура в момента, която управлява България, е лоялна на НАТО от години. Единствените, които казват, че България трябва да бъде суверенна държава и че трябва да си отстоява националния интерес, това сме ние от Възраждане. Всички останали казват, че трябва да бъдат лоялни. Затова ние също призовахме да има референдум и българският народ да се произнесе, иска ли да бъде част от тази организация НАТО или иска да си бъде
суверена държава и сама да си отстоява границите и военни интереси, така нататък, и къде иска да членува всъщност, защото сега тук тя е една дълга тема, но Макрон, между другото, не веднъж е говорил за една колективна европейска отбрана. Защото НАТО, всъщност, ако сложим кои държави вътре са основните, те са САЩ, Великобритания и Турция са най-силните държави в НАТО и нито една от тях не е част от Европейския съюз. Да. Така че това също трябва да си има значение. И другия голям проблем за България, че не на територия, на наша територия, има американски бази, които не са натовски, а са си американски. Имаше интересен момент в парламента. Депутатите отказаха да си правят тестове за наркотици и да не получават заплата по време на предизборната кампания. Значи, правенето на тестове за наркотици и за алкохол, според мен е изключително, изключително правилна стъпка. Mm-hmm. Поне така ми звучи на мен. Аз нямам притеснение да отида да дам такъв тест. Да, такава проба, да. Но пък като гледам някои депутати в Народното събрание, поведението им в кулоарите, честно да ви кажа, ги разбирам защо не искат да дават, да правят такива тестове. В крайна сметка, да. Аз лично бих гласувал да има такива тестове. Зависи сега как ще влезе в правилника, дали изобщо ще влезе в правилника или няма да влезе. Да, мисля, че Костадинов предложи два пъти в годината да се подлагат точно на тестове. Точно така. Единият път при стъпването и там един път след известно време, след 6 месеца отново. Вижте, не може хора, които използват опиати и се наливат с алкохол, да управляват държавата. В крайна сметка, нали, тези хора трябва да бъдат пример за морал, за съвест, за поведение и така нататък. И в крайна сметка да ги гледат едни рошеви с дънки и с тениски, да излизат на трибуната на Народното събрание и така да фъфлят, че да не могат да им разбереш какво говорят. Защото... някои хора, нали, знаете, така си говорят. Шегувам се. В крайна сметка, когато представляваш от тази висока трибуна... Как обяснявате вие техническо, експертно правителство? Как да го обясним на хората? Вижте, господин Колев, тези, които предлагат техническо, експертно и така нататък... Програмно и така. Програмно. Това са част от хората, които се опитваха да управляват държавата последните години. И направиха опитите, нали, кабинета на Кирил Петков, кабинета на Денков. Това са същите хора, които отново използват термини, които не съществуват в Конституцията, не са заложени. Експертно правителство... Помняха си, може да звучи, но всякакви други еквилибристики с думите техническо практикова е абсурдно и той изобщо не кореспондира с дневния ред, нито с законите на държавата. Аз не мога наистина да си представя какво значи техническо правителство. Нищо не значи, просто самите те нямат, не знаят какво да кажат и техните пиари са измислили някаква ново наименование и са го кръстили техническо. В крайна сметка няма такъв термин. Представяте ли си техническо? Да. Защо обаче Пеевски изпрати писма на всички партии за преговори, а вас ви прескочи? Честно ли да ви кажа, никой от нас не е страдал по темата. А напротив, това показва за пореден път, че Възраждане е единствената организация, която, както сме го заявявали по време на кампаниите и в последните 10 години, че ние работа с ДПС нямаме. И че сме против, и аз одеве го споменах, че за нас ДПС не е политическа организация, а е политическа, мафиотска, олигархична структура. Mm-hmm. Една корпорация, която всъщност, както те сами се изразяват за себе си в момента, дерибействат върху държавата в последните 30 години. Интересен момент днес. Депутата Божанков така се пошегува с вас и така предложи да водите преговорите с ППДБ заедно с Искрен Митев. Кой беше още? Манол Пейков, понеже споменахте за едни хора, които се движат по този начин из парламента. Да. Ми е интересен дебат ще бъде. Вижте, какво показва Възраждане в момента? Да почнем от там. Да. Ние показахме диалогичност. Готови сме да седнем с всички на масата да говорим, включително с ППДБ, с които всички са наясни, че ние имаме големи различия. И те
трудно могат да се преодолеят, но в тази ситуация, в която е държавата, ние трябва да бъдем диалогични. Ние имаме позиции, от които няма да отстъпим. Те са референдумите, ние сме ги казали предварително, но ние можем да говорим с тях. Те, като са толкова демократични, в крайна сметка демокрацията, референдумите, това са две неща, които са взаимно свързани. Така че смятам, че подобни изказвания са глупови от тяхна страна, но това е мое мнение, разбира се, но смятам, че трябва да се мисли държавнически. Такива подобни изказвания на този господин, който споменахте, който се държи като келнер в Народното събрание, не кореспондират с държавническо поведение. Това нещо, този начин на поведение убива парламентаризма, убива доверието в държавните институции, така че смятам, че такива изказвания са трагични за цялата ни парламентарна държава и те трябва да престанат. В крайна сметка държавата има нужда наистина от правителство, никой не е на друго мнение и в момента имаме възможност, защото като изключим ДПС и ГЕРБ, ние имаме всички останали политически партии, имат 125 народни представители, което е мнозинство. Защо? И можем да вкараме ГЕРБ и ДПС да бъдат в опозиция. И ако сега тук има разум в тези хора, и ако наистина те нямат някакви задколисни игри и не играят, наистина мислят и милеят за родината си, ще седнат на масата, ще продолеем, ако мисля, че на Костадинов или на мен ще ми е приятно да си говорим с Манол Петков, защото се лъжи. Пейков. Пейков, да. Защото се лъжи. Но в крайна сметка ние сме длъжни, защото трябва да се държим държавнически, а не може да се държим хулигански и да се правим неинтересни и да използваме епитети. Това не е поведение на един народен представител. Много ми е интересно, защо вие решихте и по-специално Цвета Рангелова да внесете искане за създаване на временна комисия, за да се разследва дейността на историческия парк. Тъй като депутатите от Величие се разпаднаха. Но аз ви задавам този въпрос от другата гледна точка. Защо тези депутати, преди да влязат в парламента, не са сезирали органите за това, което се е вършило там? Много странно и той парламента няма един месец живот, дето се казва. Краткия коментар, който мога да дам по темата, защо не са го направили техните депутати, е, че нито вие, нито аз сме психиатри и можем да отговорим на този въпрос. Благодаря, да. Да. Иначе по въпроса за комисията, изключително много теми се повдигнаха, много неща се казаха в общественото пространство. Да. И ние смятаме, че ако парламента прецени, разбира се, една такава анкетна комисия може да осветли случващото се там. Дали наистина това, което казват страните, вярно или не. Нали, в единия случай може определен човек да се здобие с определени обвинения. Да. В другия случай може да излезе чист и да каже, ето аз съм чист, нямам нищо. Така че такива комисии са добре дошли. Нали, имаше такава комисия и за така наречения нотариус. Нали, там те нещата не са много по-различни, пак става въпрос за схеми. Но вие виждате при нас всяко чудо за 3 дни. Еми, да. Какво стана с нотариуса? Еми, вижте, господин Колев, комисията... ние за първи път сме свидетели в Народното събрание в рамките на няма един месец да се разпадне парламентарна група. Не, месец, по-малко. По-малко, няма месец, за две седмици се разпадна парламентарна група. Непрекъснато слушаме само за някакви тяхни изявления и за мен, това е моето мнение, разбира се, целта е да отвлекат вниманието от важните въпроси на деня. А те са, какво прави господин Главчев в момента? Съединените американски щати. В Штатите, да. Каква позиция взима от гледна точка на България? Ще пращаме ли военни в Украина? Как ще участваме? Ще участва ли НАТО в мисията? Ще има ли мисия в Украина? Това са важни неща. И друго... Другото, което е важно. Какво правим с здравоопазването, където не достигат пари? Какво правим с пенсионерите, с които им се подиграват с пенсиите? Вместо ние да говорим за това какво е важно в момента и да помагаме на хората, защото там сме избрани, ние се занимаваме с интригите на, както казах, на двама няколко човека, които за мен лично имат нужда от помощ, която ние с вас двамата не можем да им дадем, разбира се. Но... Не... Да, смятам, че
Повече от това няма какво да кажа за, за тях. Забравяме един друг много важен момент. Не коментираме как реагираме на всичко това, което се говори по адрес на нашата страна от Република Северна Македония. Ами не сте прав, господин Колев. Ще ви кажа защо. Защото в Народното събрание миналата седмица имаше изслушване на външния министър на Главчев. Той, нали, господин Главчев има няколко функции, освен на премиер и външен министър. И беше поставена темата. Доста от партиите така високопарно заявиха, че ще отстояват приоритетите. Нали, смисъл... Ето беше и преди години така. Да, и така, самолетна че... линия открихме. И самолетна линия открихме. Ние трябва да си държим на позицията. България не може да отстъпва. Това, което направи Кирил Петков преди няколко години, беше престъпление и предателство към България. Но на този човек сем по някакъв начин му се разминава. Така че не трябва да отстъпваме от темата за Македония, нито крачка назад. Така е, но мисля, че вие ще направите така, че да се чува гласът на нас, обикновените хора в българския парламент. Вижте, и да се поставят нашите проблеми на дневен ред. Именно заради това в момента Възраждане иска третия мандат да дойде при Възраждане, защото наистина сме положили усилията да говорим с всички парламентарни групи. Разбира се, изключвам ДПС, там изобщо няма, не става и въпрос. Да се опитаме да се състави правителство, което да стабилизира държавата, да я постави отново на картата, да можем да си усвоим парите по европейските фондове и програми, да може да се гласува бюджета в Народното събрание за следващата година, да се направи бюджета, да се гласува, защото пък оттам ще дойдат парите за общините. Да. А пък парите за общините са много важни, защото те включват тези и там са проекти, които са инфраструктурни, които са от значение за всички общности. Така, че... И най-вече помислете и по един друг въпрос. Днес слушах Донка Михайлова, кметицата на Троян. Тя беше обезпокоена, че те искат да, както се казва, приватизират общинските ВИК дружества. Кой иска да ги приватизира? Държавата, да ги приобщи към големите. Ами... Тук за мен, аз вчера, тъй като народен представител от София област, имам приемни в всички общини. Вчера бях в Самоков и там се повдигна темата точно за ВИК, тъй като в момента ВИК София област се възползва от инфраструктурата, а пък общините плащат разходите, пък парите отиват в ВИК София област. Да. И това е проблем. И тук трябва общините да поставят този въпрос и дали те могат да си направят общински дружества, които да си управляват ВИК мрежата, съответно парите, които идват от потребителите. Но там, където са направени, да има вероятност да бъдат приобщени към по-големи, но това е тема за друг разговор. Това е дълга тема, ще се радвам да я обсъдим, защото имам поглед вече от София област 22 общини и мога да кажа, че в Елин Пелин е същата ситуация, в Етрополе. Ще ви помоля следващата седмица да ни гостувате, тъй като в събота ще запишем кметицата на Троян Донка Михайлова, ще точно по тези въпроси. Благодаря ви. И аз благодаря.